подкаст ще се срещнем с бивш възпитаник на средно училище Вичо Гранчаров, който е успешно реализиран в своята професия. Моля, представете се накратко. Здравейте, името ми е Велизар Танев Панчев. Завърших 2011 година в СОУ Вичо Гранчаров. По-специално се занимавам с строителство, строителен инженер съм. След като завърших, записах университета в София, ВИАС, който е архитектура, строителство и геодезия. До 2016 година следвах в университета, след това се върнах в родния си град Горна Оряховица и започнах работа. Каква специалност завършихте? Строителство на сгради и съоръжения ми е магистратурата, като по-специално в моята специалност се занимаваме с проектиране на сгради, не толкова с тяхното изпълнение, колкото с изчисление на самата конструкция и проучване на сградите, как се държат в земетръс, в различни условия. Подсигуряваме сградите да издържат на всякакви атмосферни влияния. По какъв начин ви помогна училището, за да изберете вашата професия? В училище винаги много ме е спечелвала математиката, винаги ми е била много интересна, спечелвала моето внимание и интерес. Може би преподавателите са били с по-специално отношение към мен, защото са видяли интерес в мен и са ме запалили по математиката и това беше една от причините да се занимавам с строителство. Защото моята професия е свързана с много математика и физика. И всъщност преподавателите имат голям превес, повлияха те за избора на моята професия, защото ме съветваха, нали, в какво да се насоча, къде виждат, че съм силен. Те имаха голяма роля в избора ми. Да, то следващия въпрос е: личен ли беше вашият избор? Разбира се, личен беше, но имаше си насока, защото работата на преподавателите е точно такава да забелязват в какво са силни учениците, да ги подтикват да се развиват в това нещо. И разбира се, че имаше влияние външно, но като цяло решението съм се го взел сам. Никой не ми е наложил да го уча това нещо. Аз го избрах самичък и не съжалявам за което. Не ми е било лесно, защото в моя университет се учи много, много силно математика. Всичките висши математики учим, които са 6 на брой. Анализи, тригонометрии много силни. Но не съжалявам за нищо, защото това е един опит, който ме е направил, нали, по-упорит и по-постоянен. Опишете ми един типичен ден. Типичният ми ден. В момента, последните 6 месеца си устроих така живота, че имам много свободно време. Винаги съм искал да имам свободно време, да спортувам, да се разхождам в природата, особено пролетно време. Допреди 6 месеца типичният ми ден беше ставане в 6:30-7, душ, закуска, работа до 5, после връщане, тренировка в фитнеса и вечерта излизане с приятели. Това ми е делничният ден. Но последните 6 месеца започнах да работя за себе си и не съм всеки ден зает, не съм от 8 до 5 на работа. За първи път работя с работно време, което на мен ми е удобно. И деня ми преминава повече в спортуване, разходки, хобита, неща, които винаги съм искал да правя. Господин Панчев, работата ви е специфична. Използвате ли някакъв специален софтуер в работата си? По принцип, даже на смартфона си имах доста приложения, свързани с изчисление, но аз последните години се занимавам с изпълнение на конструкции, не толкова с тяхното проектиране, а при изпълнението на конструкции единствено ти е нужно калкулатор и някакъв task manager, който да се разпределяш задачите, да ти напомня задачите за деня, правя се списък с задачи и си ги следвам. Не ми е нужен някакъв специален математически или физически софтуер, за да си върша работа. Това ли беше вашата мечта на работа? Не мога да кажа, че това е моята мечта на работа. Всъщност аз винаги съм мечтал да стана футболист или някакъв спортист, обаче в избора ми за работа ме водеше това, че трябва да се грижа за семейството си, а с футбола рискувам много една контузия да ме извади от терена.
Така че избора си го направих с разум и с грижа към семейството си. Избрах си работата от грижа и я избрах, за да мога да се справим с живота, а не работа, която съм мечтал и която ми е детска мечта. Работата, нещо, което съм мечтал е да спортувам и аз си го правя в момента като хоби. Какви умения трябва да притежаваме, за да работим в вашата професия? Първо трябва много добре да се разпределяте времето и да знаете коя задача колко време ще ви отнеме, защото професията ни е свързана с време, например, много организационна ми е професията. Много пъти трябва да знам предварително в колко часа ще дойде бетона, колко време ще ми отнеме, за да се излее дадена плоча, колко време ще ми отнеме после за заглаждането на плочата, така че работниците да могат да се тръгнат 5 часа и да се приберат вкъщи, а не да ги задържам до тъмно. Така че много добре трябва да се преценяваш времето и мислите ти да са концентрирани в работата, защото всеки процес зависи от теб. Всеки работник разчита на теб. Работниците са просто работните единици, които вършат дадената работа, която ти им зададеш. Фактически ти, ако не им зададеш правилна работа, целият проект е неуспешен. Целият успех на проекта зависи от техническия ръководител, от строителния инженер. Отговорна е работа. Има ли интерес към тези професии днес? Честно казано, не забелязвам голям интерес към тези професии, защото са много трудни, защото завършването на тази професия изисква много усилия, много труд, много безсънни нощи, много психическо напрежение и малко хора се подлагат на това изпитание. По-скоро сега са по-търсени социалните професии, професиите свързани с интернет пространството, които са по-приятни и по-леки за психиката на човек, което е нормално. Може ли да кажем, че вашата професия е достатъчно привлекателна, за да мотивира младите хора? Надявам се да е достатъчно привлекателна, но за мен професията трябва да се избереш много осъзнато и да знаеш какво ти предстои. Защото да се залъгваш и да си мислиш, че всичко ще е цветя и рози и ще е много лесно, не е реално. Трябва човек преди да си избере професията много добре да проучи с какво се занимават професионалистите, как им минава денят, какви са техните задачи, каква е тяхната работна среда и да направят избора осъзнат. Това съветвам младите, да правят осъзнат избор на професията си, а не да разчитат на слухове или на неточни източници. Да направят, даже е най-добре да направят контакт с хора, които работят тази професия, за да са убедени в това, което избират. Това бяха всички въпроси. Благодарим ви. Благодаря и аз. И се надяваме повече млади хора да се реализират в България. Благодаря и аз се надявам. Вторият ни гост в днешния подкаст е господин Стефан Николов. Господин Николов, моля, представете се. Здравейте, аз се казвам Стефан Николов и съм от Горна Оряховица. Работя като графичен дизайнер повече от 30 години, може би вече. Тази година ще станат май 31. И работя в рекламна агенция, която основно се занимава с дизайн на опаковки, външна реклама, корпоративна идентичност, логотип и такива подобни неща. Каква специалност завършихте? Изобразително изкуство. По какъв начин ви помогна училището, за да изберете вашата професия? Училището е много важно, особено в началото, за да може да даде много такива правилни насоки на децата, които желаят да изучават определени специалности. В началото беше така, както всеки един млад човек, имаше такива колебания, дали в една или в друга посока, но в крайна сметка рисуването или изобразителното изкуство надделя. Как се насочихте към избора на вашата професия? Още от малък много харесвам да рисувам и това беше една от причините. Освен това, преди доста време тук имаше една школа и всъщност керамична школа, в която ние бяхме едни от първите деца, които започнаха да работят в нея.
И това допълнително така ме мотивира, за да мога да започна да се занимавам с това нещо. Личен избор ли беше или някой ви насочи? Абсолютно личен избор. Всеки един обича и то горещо препоръчвам всеки да работи и да прави това, което най-много му харесва. Така че рисуването е абсолютно личен избор и всички, които така желаят да се занимават с изобразително изкуство, най-вероятно още в ранна възраст разберат за тези свои желания. Опишете ни един типичен ден. Типичен ден на работа? Да. Добре. Типичният ден на работа е, всъщност сутринта се разпределят задачите между екипа и всеки един от екипа поема ангажиментите, които има към конкретния ден или от предходни дни, които не е успял да завърши. След това тези задачи се изпращат, обичайно ние работим основно през интернет и тези задачи се изпращат към клиентите, които са ни ги възложили. Имаме обратна комуникация с клиентите през интернет, по телефон и така нататък. И когато изпълним една такава задача, ние отново изпращаме един файл, който е всъщност крайният продукт. Когато става въпрос примерно за дизайн на опаковки, или на етикети, или на плакати, или нещо подобно. Когато става въпрос за изработване на външна реклама, там вече нещата стоят малко по-различно. Там хората, които се занимават с това нещо, изработват самата външна реклама, която клиентът поръча. Господин Николов, работата ви е специфична. Използвате ли някакъв специален софтуер? Да, задължително. Значи, предполагаме, както и вие тук изучавате, има такива специалности във вашето училище. Това основно са, така да наречем, пакета от продукти на Adobe, които са Photoshop, Illustrator, InDesign, Premiere, примерно, да речем, за обработка на видео. Също така и пакет на CorelDRAW, тези техните продукти, които са. И това са основните продукти, които използваме за обработка на изображенията, на векторните файлове. Нашата работа. Това ли беше вашата мечта на работа? Да, това беше още от най-малък. Това е моята мечта на работа, да се занимавам с нещо близко до изкуството, до рисуването и тези неща. Още когато бях на 6 години, тогава реших, че много ми харесват тези неща. Какви умения трябва да притежаваме, за да работим вашата професия? Уменията са от широк спектър. Едно от важните умения, които аз горещо препоръчвам, е да имате голямо усърдие в това, което искате да правите. И да започнете така усилено да се подготвите в тази насока, ако сте решили да се занимавате. То няма значение дали с изобразително изкуство или с графичен дизайн, във всяка една професия е важно да полагате такива усилия. Трябва да сте трудолюбиви и доста така с инициатива да подхождате към предизвикателствата в учението. Има ли интерес към тези професии днес? Интерес има, да, и може би и в бъдеще време ще има, въпреки намесата на изкуствения интелект. Предполагам, че в бъдеще време също ще има някакви такива разновидности на този вид с подкрепата на изкуствения интелект, който неминуемо рано или късно ще навлезе по-широко. Може ли да кажем, че вашата професия е достатъчно привлекателна, за да може младите хора да се насочат към нея? Зависи какво точно търси един млад човек. Ако той търси удовлетворение от труда си, тя е изключително привлекателна. Ако търси добра комуникация с различни хора от различни краища на света, също е достатъчно привлекателно. Но ако единствено материалните стойности го водят, тогава може би трябва да потърси някаква друга професия.
Благодарим за участието. Надяваме се повече млади хора да изберат вашата професия. И аз ви благодаря за поканата. Третият ни гост в днешния подкаст е госпожа Евелина Георгиева. Моля, представете се. Здравейте, казвам се Евелина Георгиева. Учител съм по български език и литература в Средно училище Вичо Гранчаров от 2 години. А преди това 12 години съм възпитаник на същото училище. Завършила съм българска филология в Великотърновския университет. По какъв начин ви помогна училището, за да изберете професия? Още през ранните ми години, може би 5-ти клас, проявявах интерес, между другото, към тази професия, но благодарение на моите учители, най-вече по български език и литература, госпожа Нанева, господин Александров, така в мен се зароди по-голям интерес, особено към литературата. И така постепенно този интерес прерасна и след като завърших 12-ти клас, продължих българска филология в Великотърновския университет. Госпожо Георгиева, какво е усещането да се върнете като учител в същото училище, в което сте завършили? Усещането е неописуемо. Радост, удовлетворение и по-скоро една моя сбъдната мечта. Особено когато 12 години си учил, изведнъж обаче се появиш не като ученик, а като учител. Наистина чувството е неописуемо. Какви умения трябва да притежаваме, за да работи вашата професия? Да си учител не е професия, а по-скоро призвание. Човек трябва наистина да го носи в сърцето си, да обича децата, да им дава личен положителен пример. Също така да вдъхновява, да мотивира, тъй като професията е наистина много отговорна и гради евентуално бъдещи личности. Има ли интерес към тези професии днес? Според мен има. Случвало ми се ученици да проявяват интерес, да питат, да се интересуват. Има по-скоро в момента, работя с прогимназиален етап, има деца, които проявяват интерес към учителската професия като цяло, не като учител по предмет. Може ли да кажем, че вашата професия е достатъчно привлекателна, за да мотивира младите хора? Можем, стига човек да знае какво иска и какви са неговите интереси. Пак казвам, много е важно човек да опознае себе си и да знае какво иска и с какво иска да се занимава. Това, което би му донесло би му носило най-голяма удовлетвореност и най-голямо удоволствие да прави.